Започваме. Вало, какво ще правим с тази прежда? С тази прежда, моето момиче, ще плетем чорапи на майка ти в такъв вариант. Ще плетеме чорапи на татко ти и на те, разбира се, ако и ти пожелаеш да носиш отбойните чорапи на баба. От какво се прави преждата? Преждата ли? Преждата се прави от вълна. В началото на лятото овцете се стрижат и вълната се пере на Дунава, суши се на слънце, след това се чепка вълната. След това че тук ми се заплетоха конците, да се оправим малко нещата. След това вълната се носи на дарак. На дарака вълната вече се приготвя в такъв вариант, нали, който да е готов да се преде нишката. Нишката се преде и след като е готова, след това, за да е по-здраво плетивото или това, което ще се прави от тази нишка, тя се усуква да са две нишките или пък да са три. Така че ето това е историята, нали, на преждата им, за да стигне до този вариант на преждата. А кой изобщо използва прежда още в днешно време? В днешно време ли? В днешно време се използва много преждата, както и никога не е спирало до сега да се използва тази прежда. Най-хубавите пуловери се плетат от естествена вълна. Най-хубавите килими се тъчат от вълната. Чипровските килими. Дори в английския кралски двор има чипровски килим, който е от нашата българската вълна. Ето това е историята за вълната. Разбрахте ли?